Украина обяви, че е поразила десантния кораб Константин Олшански. Ударът е нанесен край Крим с ракета Нептун, съобщи говорителят на украинския военноморски флот. По думите му, след удара плавателният съд е небоеспособен. През 2014 година Русия отне от Украина същия този кораб. През последните два дни Киев обяви, че са поразени два десантни и един разузнавателен руски кораб.